И какво става, хора? Аз съм Рипър и днес ще видите как аз и Камбург се класирахме за финалите на Performance Evaluation Cup, който е само за дивизия 1 играчи. Enjoy! Tako je, teraz už na mene. Тука, зек. To je top na tebi, čujem. Lego. Майче е дървен. Внимай, че ще иска Не, не, те са долу, те не са. Дай ми сега, спъти ми метал и защото имаме и равно метро. 6 скетчи, да знаеш, много 6 скетчи. Не оцелеш. Блокнах се, блок. Дигам още един. Наляво. Голямо да. Дигам ти. Мотивам. 1-1-0. Мога вече. Малко овър юзен, брат. Не е половина, 2 сайта. Над нас? Голямо Баба, да. можеш ли? Можеш ли, депица? Имам пре. Чай, че не спредитват ни отдалече. Имаш пре, нали? Имам. Играем пица. Стол. Защо не ми спреди така? Ей, целя ми карта, Люкан, да, 140 дърва. Ето да. Има една шоквейка, един и бокс. Много ляво. Пидърва. Инсмент. Имам още 400 карта, много съм чул. Той песва. Виж Ето отдолу. и цялото ми дърва. Чул не съм пова. Шоква явни. Ела. Right side. Low. Бокс! Не можах. Спика се, Рипър. Чипи. 69, взех води. Аз съм на 0, на 20 съм. На 10 съм. Имам билдове, на теб съм. На 0 съм. Слушай, можеш ли сложиш пред? Нямам билдове. Браво. Имам 10. Пускам ти медмет. 4 билда. Тук върхом. Ето го. 160. Бушал, влизаме му. Давай. Ето го. 160, Рипър. Можеш ли? Ето така. Нямам амо. Пунани. Стой тук, виж. Хотно. Много млад съм. Да, Тук е някакъв отзад. Зате към. Ла. За мене. Не, за тебе. Брат, аз с този ефект нищо не виждах на това, ще ти беше твърде близо. Не, че живея бета. Това май е сол, между другото. 70, сол, бе. На мене, не е сол. Той не може строи това на мене. Какво? Бокс. 9. Това 100% не е игъл. Трябва му 6 см, ма не май. Колко лут имаше? Някой има още. В Ще чакаме метала хора. Има една май сол. шоквейпка, да знаеш. Ами, дуси. Е, ти една. Чай, парно. Найс. 4,5 от всичко. Ме трябва да отворим дропа. Да, за шоквейпки. Да си Я кажа. държи дита. Влизаме. Няма да може да изключи. Гледам назад, те се придитват. Дай. Аз тия къде го бихме, май. Същия скин. Гледам ги. А те са. Я. Там няма никой. Пуне Макс. Бъди готов. Имам само една шоквейпка, ти имаш една, нали? Имам да. Сямам една. Аз ми имаме 3. Да. Ето да, над това. Hold on. На мене, виж. Бокс. Можеме? Да го спре.
Той се качи. Подписал отгоре. Да, от толкова да убиваме някой, виж, ела. Следва ми. Дръж попа, бързо. Виждаш, отваряме хем. Ела. Ето някаква тупа. Пак да плевчваме. 3,5, 3,5. Ела, спрени фронт. Това са тия слабаците, и че да им навлезам, да се не. Не. Има приоритет. 20. От тях. Сетът ни пре. Има. Горе, спрени. Кракам. 120. Тука. Тере. Боди. Рипаре. Е там боди, виж. Ама натър се гледа. Спреми го, те го. Играме за бой. Кажи ни бокса. Ела, Ти отгоре. нема мате. Бокс, той ще се. Дere. Найс, бе. Типо 50. Това е шокът кил. Аз имам 4 медмиста. 4-0-4 съм. Ети. Последния медмист. Дати парче. Чортейте ме след. Експанд. Медмисъм пак. Аз имам 50 чорт. Дай ме. Дай ми шокой. Чува сега. Рани ля. Рани я прави. Бокс. Досно. Чуш. 99. Вале. Май над нас. Момент, дабо спрей. 30. Подне. Чува. Вот ти трябва шока. 4-0-4. Бокса. Пуна маса. Под нас. Хубав. Я виж на то. Дай. Чу, пуши труп. Гледам назад. Готов на. Ела. Имам само 100 карт. Ети целя ми, имам 4 Защото шока. ни бокси ръваме рай. Той е песен. Рани. Буквално получил. Гледай за хай. Имаш димка, нали? Имам 3, имам 2. Няма хай. Потеп. Няма хай, буквално Няма хай, пускай димката. Ама имам само една шоква. Давай. Make your way up. Up. Стреми. Този, хайде ти. Там виждаш. Хубаво отдървай. Ела. Скайли ми. Ти гледай за хай. Тия. Само тях. Бива, че. Май да не долата. Там няма мац. На нас. Те 10 блюда. Чопа. Така, падай. Ето. Намерих лут. Шокой. 3 шокой. Дай ми се качим. Ети шокой. Дай. Зад нас. Бори се. Не мога. Бира се. Много мац намерих. Тука на тебе. Трябва да едитнеш. Ети. Има и дърво. Ти просто да ги взема. Не, 300 съм. Имам 2 чега. Дай ми шокай. Имам една само. Пунен. Трябва че. Тука надолу. Стой на мене, моля те стой на мене. И ходай помпи. Над нас. Стой. Дere. Играч, чекай. Отгоре. Не мога, трябва да ходваш, ети мац. Аз трябва да се чекам. Стой, чекай. Трябва да игра съм една. Трябва да ходваш. Не мога. Взех пици, чу. 3 пици. Имам много мац на мене. Аз имам 4. Нещо Кой направи. топа? Байбата ма трябваше си филм. Брат. Не, 94 май. Виждам и. 100 на друга. 20 ремонт. Дерет. Найс. Другия място 20 ремонт. Бяга. Пия мини. Не видях. Киват. А не. Чу. Втория, пъмпаме го в гръб. Давай. 146, дед. Дори не го видях. Къде е, бе? Чокай, 6 съм, вземи ти. 3. Ела, това е това. Мале много се това, виж киват са. Не ги виждам, брат, блайндли. 28. Я са ги помпат. Умряха.
27 крак, моля. Крак. 95 лой, 95 лой. А ти си? Дерет. Най звучи това. Дерет. Ами, Искаш да отиваме? давай, да. Да. Що? Давай. Какво направя, брат? Да, аз тръгнах напред, той ме бъл. Той буквално падна на мен. На другия. Всяко има клипка. Брат. Как ходиш на бъл? Май ти мога да отидеш? Май цялата пица трябва да вземеш сега. Не ми се разпочва. Шолко и в тенезе. Нека тръгнат, че удим до тайм. Може ли? Питвам се за днес. Виж как не ми плейсва. Глей! Поиграя. Води. Не ти трябва. Тръгни си. Минус пермак сам. Топ 14. Сам да го знам. Пробвам. Има цяла Ще пица. има, Една дим. Мога да вземеш сега другата. Тук има хора, май. Оставяме да игра. Наслаждавай се на геймплея, брат. Никова и топа, нищо друго. Не, ще игра с те изпращаш. Това ще им сикнес. Сега внимавам, защото не ми плейсва, брат. И не съм свикнал. Ма не си маркер, че не виждам нищо. Да си пусна ли една пица или да изчакам това? Найс, май, колко завързан лут! Той не ти ли плува назад към лута, бе? Май да Май рече. мога отиш за маца. Да, това, брат. Той май играе с пауза. Сега ми играе с вид. Не иде. Не ги пробвам. Имам сикнес слаби. Не ми плейсва! Не издържам, много ето сато. Топ 9, много маца имаш. Маца, бе. Опа. Топ 6. Никой няма да прочета там. Много се убиват, топ 5. Да, това никой няма. Не. Напред. Затъп. Затъп. Питам се, брат. Да си ми опитвам се. Се самаца. Пусти си шопек. Чил. Кой топа? Топ 5. Топ 4. Добре, падам де. Изядохте ме. Топ 4. Имаш мат? Има актив сикнес. Топ 3. Само ти се сърфане. Само едно долу. Не. Ма ти имаш има актив сикнес. Другото. Да,
Не, брат. Е, той е на маг. То това сте дет ме убиха между другото. То Лео. То това е Майдро човек. 150, 150. 120 на моя. Дърът. Сам си. Ево на мене. Тука го убиха. Ще отиде за боди. Хода си. 160! 160, брат. Тука друг. Бокс. Разбиха го. Може, 190. Не горе. Ми нищо не взех, ти май Няма взема. маца. Не. Има човек. Бунахме. Тука направо се разбива добре. Чай, взех чега. Бопнат се. Сайфан, Чули, Сайфан 3. Тука много се бият, бре. Дай. 150 дърът. Найс. Чу, бавно. Да, ще дойде за това. Нека дойде, ще го пъпнем, дава по-бързо. Спробвай да маца. Влез, сайфан. Бокс, 160! Найс. Чу, бавно. 5. Зад си има хора. Той иска да влиза. Ред. Чу. Всичко има. Реплейс. Убихме 90. И е всичко има. Не му дитве. Тука си. Що? Ево, брат, Чек. взимам чега. Аз. Шока ни боксаме седе. Малто. Опа. Това. Позирам тук. Има един и типът. Ела, шока ми идам, но то няма никой. Горе. Да, там с дърво, шока. Пак ми дърво. Съм с хардъч. Не сме. Бавничко. Има плей, казваш, ще го правим. Има дропдаун по принцип. Вече има скара. Топ 7, Виж много баксайд, виж баксайд, фрикил. 3 са крачки. 60? Чуни. Топ 6. 9 човека, виж, 5 бе. Чуни. 3-0-2. Етим метал. Ети метал. Потърпа. Капса. 4,5 едно Тук има човек. Това е този крака. Стане мене. Крауча. Това е важно да сме крауч. Долу. Не, горе ще. Има 2 солота. Те ще ни гледат, мейбе. Това е. Има малко човек седи. Главата ти е щупена. Тия ни... Това са наши билдове. Наши билдове. 109. Него. Фулбокс. Не ми стара помп. Ела горе. Рипър, на мене. Кап мац. Хоткенс. Дай ми хан. Това е солото. Пушвай го. Ма отгоре. Зад мене соло, брат. Ела. Учил съм. Топ 5. Нека преше да ходи. Видимо. Нека пура ли. Ела райца. Ела, ракет съм. Почвам. Чупи. Чупа. Това са негови билдове, ела долу. Почвам. А не, твичък. Имам фронтбол. Трябва да ходиш, пиечек, солото ще ни грипне. Сложи се на. Аре бе, брат, спрете да спри. Трябва паете ме лоу, няма само. Дигаме ли? Тук ще чул. 4,71. Шоко е Сваля мене. ефект. Или? Давай. Беше тимка, беше направим на хайт. Уна макс, ела. Лазо. Учил съм, имам фронтбол. Почвам. Трябва да чупиш мене. Пази дясната. Чупи. Чупи го. Гледах мала. На стената ти, завте. Хайта падна. Ей, ти селе ми хар. Чу, не дитме на никой, това съм го отдело и ти не съм го взел. Просто си не ще се убие, не могат. Рипаре, шокай на хай. Стойте, дай. Само
улта. Найс, го чик, майк понахме. Понахме. Let's fucking go, бе. Аз съм най-добрия на тази игра. Какво ще кажеш, бе, брат? Ти видя ли аз там кой им направи, като бяха 100 човека, бе, брат? Да. Ево,